Не съм билкар, ама сега ще пробваме да направим следното нещо. Смрадлика за стегане на венците. Тук пише, значи какво пише? 1-2 супени лъжици от билката се варят в 1 литър вода за 5 минути, след което отварята се престоява 60 на минути, да ме около 1 час, прецежда се и ще се жебуркаме. Ето го. Тук съм отделил 2 лъжички, 1 литър вода в каната, ще го варим около 5-6 минутки, ще изчекаме 1 час, ще го прецедиме и така, ще видим какво ще стане. Смрадлика за стегане на венците. Около 1 час след като е простояло, затварям, тук има цедка и тук има цедка. И прецеждаме. Ето, смрадликата. Затваряме като изстине и го слагаме в хладилника, да не се разсипе. Жапуркаме и плюваме за стягане на венци. Не се гълта.